Неделя 150. Сега в студиото на Неделя 150 вече Лена Бориславова, шеф на политическия кабинет на премиера Кирил Петков. Добър ден, добре дошли. Здравейте. Бяхте и вие в Украйна с делегацията, която премиера заведе там, делегацията на управляващата коалиция. Затова след малко обаче, сега може ли да започнем с това, което госпожа Теменушка Петкова каза преди малко. Има ли посредник, който е резервирал целият капацитет за България на природния газ, който ще бъде доставен за страната ни? Фирма МЕТ, ако не се лъже, беше тази, която беше спомената. На мен не ми е известна такава информация. Това, което знам, е, че има благодарение на ГЕРБ един единствен доставчик, в чийто пълен контрол България е била поставена години наред, на единствената му воля, до степен, до която е трябвало да подаряваме кученца на работодателя истинския на ГЕРБ, за да можем да си гарантираме, че няма да ни спират газовите доставки. Ами някой ще каже по-добре да подаряваме кученца, но да плащаме ефтин газ. Това не е достойна позиция на България. Освен това, подобно твърдение стъпва на грешното допускане, че руският газ е единствения газ, който България може да купи на разумни цени, а това определено не е така. И аз вярвам, че българското правителство с усилията, които поема в момента и за които се готви от няколко месеца, ще докаже, че има и други алтернативи. Защото навсякъде, където е допуснато подобно абсолютно пълна зависимост от Русия, в момента управляващите се разследват за престъпления против човечеството. Само нашите бивши управляващи се бият в градите и казват, че това е националния интерес. Да нямаме собствена позиция, да нямаме разнообразни доставчици и да нямаме никаква сигурност. Ако една страна реши да изменя едностранно договора, ние на къде отиваме? Въпросът е, госпожо Бориславова, дали наистина има, можете ли да гарантирате, че няма да има посредници, така както каза господин Василев? Той каза, че тези договори с Гърция и Турция са без посредници, това са директни договори на Булгаргаз и Булгартрансгаз. Обаче госпожа Петкова казва, проверили сме го, говорим от, как се казва, на базата на фактите. Аз не бих се осланяла на думите на ГЕРБ поради исторически причини и дългогодишни наслагвания в това, че при тях за това, което може да сме сигурни, когато има корупция, че те са много компетентни да извършат. Всичко останало, не знам с какво лице заставят и твърдят тези неща. Особено конкретно за въпроса за това дали ще има посредници. Погледнете какво прави българското правителство в момента. Ние не отиваме на тайно и на тъмно, както ГЕРБ, вероятно по навик са свикнали, че би трябвало да се случи. Ние отиваме до Брюксел, каним Европейската комисия. Прави се за първи път център за енергийна диверсификация и сигурност на Балканите, в България, под егидата на българското правителство. И не каним някакви посредници на масата на преговорите. Ние каним енергийния министър на Азербайджан, енергийния министър на Турция, енергийния министър на Румъния, енергийния министър на Гърция. Няма скрито покрито, няма тайни сделки. Има междуправителствени срещи, на които се взимат решения на ниво правителство без участие на посредници. Ама казва госпожа Теменушка Петкова, че точно на тъмно са взимани такива решения. Решението, например, да не се плаща в рубли. Никой не е дошъл в парламента да обясни защо и какви са вариантите да се направи. Вие много правилно отбелязахте, че това всъщност не е решение на българското правителство. Ние имаме договор. България е коректна страна по договора. Тя по договор е длъжна да плаща в долари и точно това е направило българското правителство. Това, че от другата страна и работодателя на госпожа Петкова, господин Путин е решил да наруши, сега, това са силни думи. Да наруши едностранно договора с цел да вклинява и да между европейските държави и някакво напрежение и на национално ниво, по никакъв начин не кореспондира с нашето задължение да платим в долари. Което е още по-важно. Ние трябва да отбележим, че Европейската комисия изрично посочва в своите указания, че плащане в рубли нарушава европейските санкции, които са наложени на Русия. Тоест, госпожа Петкова, доколкото аз се ориентирам от нейните думи, тя иска хем да се подчиним на извиването на ръце на Русия, хем да нарушим европейските санкции, при положение, че сме членки на Европейския съюз. Как после ще разчитаме на подкрепа на Европа, ако ние не си спазваме договорите и ангажиментите, които поемаме? Обаче, казва госпожа Теменушка Петкова, трябваше да дойдат в парламента, за да ни обяснят за преговорите, които водят. Тоест, господин Василев каза, че от февруари месец България се подготвя за този сценарий. Тоест, имало е преговори, разговори с други страни, може би с компании, не знам. Тя казва, защо не дойдоха в парламента, при положение, че енергийната политика се провежда от Народното събрание и Министерския съвет.
Министерския съвет и ресорното министерство на енергетиката във всеки един момент, като част от тяхната ежедневна работа, проверяват и следят всички константни и променливи величини, за да осигурят енергийната независимост на страната. Не може, и аз не разбирам искането на госпожа Петкова, да за всеки дневна работа Министерството на енергетиката да отива и да пита ГЕРБ дали да продължи тяхната политика, която ни е докарала до този хал, на който се намираме. В същото време тя много удобно игнорира факта, че нито веднъж, нито министър на енергетиката, нито вице-премиера, нито премиера са отказали да се явят на изслушване в Народно събрание и в комисия, тогава, когато са били повикани, било от опозиция, било от управляващо мнозинство. Не, имаше един случай, в който премиера не се яви. Когато беше на служебно пътуване и нямаше физическата възможност да се яви. Бяха казали, че са го видели в София тогава. Да, когато тръгваш от дома си, за да отидеш на служебното пътуване, те виждат как се качваш от дома си в транспортното средство, което да те придвижи до точката, на която имаш да свършиш работа. Добре, това наистина са подробности. Въпросът е колко скъп газ ще плащаме, след като Русия спря доставките на синьо гориво? За този въпрос отново подчертавам, че българското правителство работи усилено и не като яде тортички сахер в Европа, ами с директни разговори с всички заинтересовани страни, всички наши партньори европейски. Както казахме, миналата седмица имаше посещение в Брюксел, веднага след като спряха доставките. Виждате, газоподаването не е прекъснато. Така че наистина в момента единствения въпрос, който трябва да си отговорим, е как да осигурим максимално добра цена. Защото цената и в момента е висока. Руският газ, за който толкова много се говори от страна на ГЕРБ, неговата стойност нарасна 6 пъти в последната една година. Тоест това не е ефтин газ вече. Така че ние трябва да намерим варианти, чрез които да осигурим цените да продължават да падат и да сме сигурни, че гражданите няма да търпят това увеличение на цените във всеки един аспект. Трудно е, защото се намираме в военна обстановка в Европа, имаме енергийна криза в цяла Европа и трябва да се дадем сметки, че България не може сама да се справи с последствията, които ни заливат отвън. И затова най-дълновидното управленско решение е това да бъде координирана политика и действие на Европейския съюз, което ние всъщност правим. Кога преди Европейската комисия идва в България, за да бъде част от постоянно действаща група между няколко държави под егидата на България за енергийна сигурност. Ситуацията също е безпрецедентна, трябва да признаем. Точно така. Не се е случвало преди, но такава ситуация също не сме ставали свидетели. 2009-та Русия спря газа, но ситуацията беше доста по-различна тогава, поне доколкото си спомним. И много интересно тук, ако ми позволите да допълня, всъщност ние имаме вариант за диверсификация чрез азерски газ, който в момента е на 4 пъти по-ниска цена по договора, който е сключен, дългосрочния, под натиска на Европейската комисия, да не си помислите, че ГЕРБ сами са решили да направят нещо подобно. И въпреки това са създадени всички обструкции този азерски газ да не бъде част от енергийния микс на страната. Как е направено това? На първо място, абсолютно умишлено и безхаберно е забавено построяването на връзката IGB, по която трябва да потече този азерски газ. Казва, че не е вярно, госпожа Петкова, това. Това, което чух, че не било от 2009, ами от 2013 се бавили. Нали? Че трябва да се построят два други газопровода, които са били готови съответно 2019 и 2020, за да може физически този азерски газ да дойде до нашата граница. Дори да допуснем, че това е вярно, ние защо на наша си територия не сме си изградили нашата част от проекта? Защо не сме ги градили успоредно? Защо е трябвало да спазваме такава поредност, която със сигурност е очевидно, че ще доведе до забавяне на построяването? И защо успоредно с това успяхме да построим друг поток, газов поток, турски, руски или както искате го наричайте, на цената на човешки животи, които са загубени в строителството на тази връзка, на безпрецедентно високи разходи, за да може днес да виждаме как в частни гаражи има превозни средства дарени от тази компания, с която е строила турски поток, и в същото време тази газова връзка, за която е прокопана цяла България за под 2 години, а наистина от край до край прокопан от цялата страна, няма полезни разклонения към зони на България, в които има нужда от диверсификация и газоподаване. А
IGB връзката се бави, никой никога не е ползвал възможността да надзирава този проект, да дава насока за по-бързо и стимули за по-бързото му изграждане, само и само да не получим евтин азерски газ. И не стига това, ами дори не сме използвали алтернативни съществуващи маршрути, през които може да стигне азерския газ до нас, които са построени по татово време или преди правителството на ГЕРБ. Те дори от това са се отказали и не са водили преговори, за да доставяме евтин газ през тези маршрути. Два анекса са подписани. Единия по времето на ГЕРБ, другия по времето на служебното правителство, без да участват представители на сегашния кабинет в него, съгласно които България казва: аз не желая да купувам този азерски газ евтин, нека почакаме още 6 месеца, пък да видим. И ние се отказваме доброволно от тези количества. И човека, който полага подписа си под този анекс, е назначения от ГЕРБ господин Павлов. Добре, госпожо Бориславова, в тази връзка възможно ли е България да спре транзита на руски газ? България е коректна страна членка. Тя няма да нарушава договорните си ангажименти. Ми те вече са нарушени. От другата страна. Ние ще останем коректна държава и страна по този договор. Нашите средства за защита в тази ситуация са, както бе разяснено в последните дни, сезирали сме Европейската комисия заради непозволено поведение на Русия като монополист на доставките на газ за България. Освен това, имаме в момента процедури по преглед на всички договори, които са сключени с Газпром, за да видим как най-добре, съгласно действащите клаузи, без да бъдем непредвидим партньор и некоректен партньор, да защитим интересите си. На следващо място водим разговори с Европейската комисия, за да видим с оглед на цялата ситуация в региона и в Европейския съюз, дали можем да се позовем съвместно на клаузи, които да позволят, или на извънредни обстоятелства, които да позволят България да гарантира евтина цена и непрекъсваемост на доставките. Другата, или може би не другата, да, другата голяма тема, даването на военна помощ на Украйна. БСП са категорични по въпроса. Там позицията поне изглежда ясна, макар че и вие от Продължаваме промяната, господин Атанасов преди малко, Атанас Атанасов, каза, че БСП няма да излязат от коалицията. Откъде тази увереност? Не знам. Знаете нещо, което не се казва на публиката ли? Това, което сме говорили с нашите коалиционни партньори, е, че трябва наистина за тази тема да се опитаме колкото се може повече да сближим двете си виждания. На този етап е ясно, че това няма как да се случи, както ни се искаше в началото. За мен обаче България е, много се радвам, че България най-накрая има ясно лице, къде на чия страна застава в този конфликт, че има правителство, което действа, а не само говори за принадлежност към НАТО и проатлантически ценности. И ние трябва да подкрепим Украйна в това, което се случва. И абсолютно за мен наистина недопустимо някой да прокарва концепцията, че ако не дадем оръжие на Украйна, ние едва ли не правим конфликта още по-тежък и т.е. ако дадем оръжие, така пречим на мира да възтържествува. Ама какъв е този мир, който е на цената на невинни животи, на суверенна държава, която я оставяме да бъде атакувана и преклонена от руския агресор? И аз много вярвам, че въпреки твърдата си позиция, от БСП ще вземат разумното управленско решение и отговорното управленско решение, че точно в този момент ние имаме нужда да имаме стабилно управление. И другото, което е по-важно, и което също ще е предмет на обсъждане по време и на коалиционни, и на правителствени разговори, е, че Украйна дойде след това посещение, след тази делегация. Ние всъщност имаме много конкретно искане от украинска страна за това каква помощ те очакват от нас. И това е да ремонтираме в нашите заводи и фабрики тяхно оборудване. С това ли ще се изчерпи военната помощ? Военната помощ първо трябва да бъде решена под каква форма да бъде дана в Народно събрание, след което правителството ще предоставя такава помощ, която е необходима и поискана. Ние няма да правим нещо, което е свръх и ненужно, без да е искано. Видяхме, и аз лично чух президента Зеленски, който беше изключително благодарен на българското правителство за подкрепата, хуманитарната, тази, която изпращаме и тази, която предоставяме на територията на страната на украинското население. Така че там изключително добронамерено се отнасят към нас, оценяват помощта, която предоставяме, и сега с тези 6 конкретни мерки,
което не е само отремонтиране, но и други различни мерки, които можем да се взаимодействаме с Украина, така че да им помагаме, мисля, че ние достойно заставаме на страната на Европейския съюз и другите държави членки, които помагат и подкрепят Украина. Ще се плаща ли за тази помощ от страна на Украина, госпожо Бориславова? Защото така, говори се, че Запада го казва военна помощ, но ми стана много странно. Германия, например, предоставя там 80 и няколко, не си спомням колко, танка, които обаче не просто ги предоставя, а тя ще ги продаде на Украина, макар и модернизирани. В този смисъл, възстановяването на военна техника от Украина ще става срещу заплащане в България или това ще бъде безвъзмезден акт, с който ще помагаме на Украина? Това трябва точните параметри да бъдат допълнително съгласувани. Мисля, че няма цялото ремонтна дейност да бъде предоставена пробон. Добре, готвите ли се да управлявате в правителство на малцинството, ако все пак БСП с правителство на малцинството, ако все пак БСП удържат на думата си и излязат от коалицията? Не мисля, че това е сценарий, с който трябва да спекулираме в момента. Моето убеждение е, че отговорното поведение повелява да се вземат решителни стъпки, да се гарантира стабилност, защото в момента имаме привнесена отвън инфлация, енергийна криза в цяла Европа и не можем да си позволим да се върнем към до това да разчитаме на опозиционни лидери, които са доказали, че нищо не правят национален интерес и че за тях корупцията е начин на управление. То не е въпрос на спекулация, госпожо Борислава, защото госпожа Нинова е твърда в това, което казва и го е казвала не веднъж, не два пъти. Последователно защитава тая позиция. Нека да видим как ще минат гласуванията, за какъв вид помощ ще бъде предоставена на Украина и тогава да... За мен притесненията са умерени и няма необходимост от тревога, че ще имаме правителство на малцинството. Добре. Има ли смисъл, госпожо Борислава, да се предоставя отделно военна помощ при положение, че става ясно, че българско оръжие тъй или иначе стига до Украина, макар и през полски, чешки и други посредници? Предоставянето на военна помощ на ниво правителство за Украина е въпрос на избистряне на позицията къде България седи и доколкото 65% от населението на страната припознава своите проатлантически ценности като част от Европейския съюз, ние трябва да бъдем на една и съща страница с нашите партньори и трябва да покажем истинското лице на България, която е готова да има видима ясна позиция на чия страна стои в този конфликт. Но само 15% от хората са съгласни да изпращаме оръжие. Може би пък, ако запитаме отново в едно проучване дали хората са съгласни да предоставяме помощ под формата на ремонтни дейности или пък сътрудничество за изграждане на Украина, обратно и реконструкция, социологията ще изглежда по различен начин. Освен това, аз вярвам, че след като за пореден път бяха представени кадрите на войната, ужаса, тихия ад, както го наричат нашите коалиционни партньори, особено на днешната дата, хората ще преосмислят или препозиционират позиция си възоснова на ясен избор, възоснова на информация. Проблема е, че ние не виждаме и всички кадри. Херсон или една трета от Харков всъщност е изгорен с фосфорни бомби, разбираме поне потвърдение на украинска страна, така че не виждаме дори половината от това, което се случва там. Много е просто. Представете си, това са предградия, това са градове, които приличат много на български. Представете си, че ние трябва да се поставим в обувките на тези хора и да се запитаме, искаме ли тогава, ако бяхме на тяхно място, ако младост беше сринат с земята и имаше насякъде обгорели детски играчки, срутани къщи и блокове, щяхме ли да сме доволни и щяхме ли да сме окей със себе си, ако седяхме отстрани и гледахме и никой отвън не ни помагаше. Аз, между другото, от тази визита се завърнах с истинско възхищение в душата си към украинския народ, който така стоически действа, не се колебае и защитава страната си. И моето лично убеждение, че няма по-правилно нещо от това да помогне на тези хора, които се отбраняват срещу чужда агресия на цялата им територия. Ние не говорим, нали, оправданието на Москва е, че има определени територии, в които за мен невярна информация, че са се извършвали неправилни действия от страна на Украина на тези нейни собствени украински територии. И затова Русия е дошла да ги освободи. Само че в момента Русия образно освобождава цяла Украина от нейното суверенно правителство и суверенитет. Не бива да допускаме
подобно нещо да се случва в 21 век в Европа. Да, то въпрос е какво мислят обаче вашите коалиционни партньори, какво мисли президента? По тази тема, ако някой мисли нещо различно, аз лично ще съм изключително потресена. Ако някой твърди, че ние трябва да оставим Украина да бъде срината, заличена и погълната от Русия, което в момента се опитват да направят. Откъде дойде тази рязка промяна в поведението на Продължаваме промяната, госпожо Бориславова? Защото тази пресконференция, този брифинг, който дадоха така лицата или поне част от лицата на Продължаваме промяната начело с Кирил Петков и Асен Василев преди заминаването ви за Украина, нямаше нищо общо с говоренето примерно месец по-рано. Там бяха поставени категорични, бяха представени категорични позиции, беше, говореше се някакси така, както се очаква да говори една водеща политическа партия. Не знам дали е хубаво или е лошо това, но въпросът е, че беше различно. Защо? Първо трябва да направим следното разграничение. Продължаваме промяната. От една страна доскоро нямаше регистрирана партия. Ние направихме това. В момента започваме да свикваме нейните органи и да действаме като една стабилна политическа сила. Съответно, да формулираме ясни позиции и наша отговорност е тези ясни позиции да бъдат направени достояние на обществеността и до тези хора, които решат да ни подкрепят. От друга страна, Продължаваме промяната е мандатоносител на едно сложно управление и 4 коалиционно правителство и като такова тя има отговорната позиция в ролята на държавници да поддържат възможността и капацитета на това правителство да работи с тези наистина сложни коалиционни отношения, които ние имаме. Така че това са две различни реалности, в които съществува Продължаваме промяната. Ако ме питате дали и на какво се дължи промяната в отношенията с президента, всъщност ние никога и Продължаваме промяната никога не е вземала позицията на това да не взима сама своите решения. Така че в онези моменти, в които нашите виждания за това, кое е правилно за национални интереси, за управлението на страната съвпарат с тези на президента, ние говорим с сходни позиции. Тогава, когато имаме разминаване, за нас няма и секунда колебание дали да подкрепим и да неговата позиция или да застанем за това, за което вярваме. И това е разликата с други политически сили, според мен, че ние имаме абсолютната пълна независимост да отстояваме собствените си виждания и да не сме подчинени нито на някакви вътрешно-политически кръгове и чужди интереси и корпоративни, нито външно-политически такива, наследени от социализма или от модерните зависимости на някои други формации. Въпросът е, че лидерите на Продължаваме промяната звучаха по по-различен начин сами по себе си, не само в отношението си към президента, звучаха категорично, взехте най-накрая категорична позиция за, че ще гласувате за отпускането на оръжие, на помощ под формата на оръжие и боеприпаси за Украина. Въпросът е тази трансформация, защо се получи, откъде дойде? Тази трансформация идва и стъпва на това, че вече имаме регистрирана политическа партия, имаме ръководство, което изразява вижданията и позицията на Продължаваме промяната, като партия, която е част от правителството. Вече когато се вдигнем на ниво правителство, където са 4-те коалиционни партньори заедно, това, което ние продължаваме да казваме, че ние трябва да действаме единно и това понякога изисква посланията да са на ниво правителство, да не съвпарат с тези на ниво отделна политическа сила. Защото докато политическата сила може да функционира самичка в Народно събрание да прави своите позиции и послания, от друга страна правителството е длъжно, когато е отговорно, да се движи в посока единна, за да имаме стабилно мнозинство и на ниво Министерски съвет. Във война ли сте с президента вече? Не. Аз не виждам защо трябва да превръщаме това, че имаме собствена ясна позиция в причина за война с една или друга институция. Ние ще продължим да си кооперираме с президентството тогава, когато вижданията ни съвпадат. Даже миналата седмица писахме от Министерски съвет писмо на президента за това да с оглед на различни негови инициативи и как можем да му помогнем, за да имаме по-добра представителство на ниво правителство за защита на българския интерес. Ето сега в Испания, когато той отиде, беше придружен от представители на изпълнителната власт. Така че това, че се разминаваме по определени позиции, не означава, че и трябва да спре диалога или пък, че това е нещо ненормално. Напротив, това е демокрацията.
Добре, и последно да ви помоля за накратко само да обясните какви ще бъдат мерките, които правителството предвижда да вземе в опита си да спре или да се тушира ефекта от инфлацията, която вие казвате е привнесена отвън. Госпожа Теменушка Петкова каза, че вие сте виновни за това, а и между другото ще продължи ли помощта за бизнеса за цената на електрическата енергия, която казва тя спира от днес? Госпожа Теменушка Петкова каза, всъщност тя не отрече, че това е външно явление. Тя обаче, понеже няма друг избор, трябва да каже, че ние нищо не правим. Само, че това не отговаря на действителността и аз бих призовала нея и нейните колеги да се запознаят с конкретните действия на правителството. Първото нещо, което ние направихме, е да дадем безпрецедентно голяма помощ под формата на енергийна помощ за различните участници в енергийния бизнес. Фиксирахме цените за битовия потребител на електроенергията, така че те да не се вдигнат и останаха на нивата от миналото лято, което никъде в Европа не се случи. Навсякъде в Европа цените за потребителите, за физическите лица, за домакинствата бяха увеличени. На следващо място България е държавата, която предостави най-голям процент помощи спрямо брутния си вътрешен продукт. В момента към тази дата имаме над 4 милиарда лева предоставени на бизнеса под формата на енергийни помощи, които през месец май ще бъдат продължени и в момента се изчислява с оглед на новите формули и новите величини, които имаме с спирането на доставки на газ, в какъв размер да бъдат. Освен това, за да потиснем цената на нарастващата електроенергия и на газа, свикваме тази регионална работна група, комисия с Европейската комисия и всички заинтересовани страни, включително Азербайджан, от които разчитаме на евтина доставка на газ, за да можем така да преразпределим откъде е кой, каква електроенергия или газ ползва, за да достигнем до оптимални резултати. И тук това, което може би си струва да поясна, понеже видях, че не се разбира в общественото пространство, когато казваме, че Украйна ще доставя електричество към Балканите, всъщност идеята за това е, когато, понеже България е износител на електричество, ние нямаме нужда да ползваме това електричество, но през нашата система това електричество може да бъде пренесено към Гърция, която е вносител, към Румъния, която е вносител, или към други съседни държави. И така те да освободят част от газ, от доставките на газ, които биха иначе ползвали, за да произведат това количество електроенергия, и то да потече към България на добри цени. И това е целта на тази работна група всъщност, с експерти по газопреносна и електропреносна мрежа. Кога ще бъде тя? На 5 май. Първият работен възможен ден е уговорено, на нея ще присъстват енергийните министри плюс всички експерти по газова свързаност и енергийна свързаност, електрическата мрежа, за да се извърши това преразпределение и да се намери оптималното количество електроенергия и газ, как да се разпредели, така че да може всеки да има най-ниска цена за своето население. И за мен това е много голямо усилие, което не вярвам, че... В смисъл, аз не бих могла да си представя в един минал период във времето, че ще се стигне до подобна регионална работна група под егидата на България с участие на Европейската комисия. Да, както казахме, ситуацията е форс-мажорна. Благодаря ви. Лена Бориславова, началник на политическия кабинет на премиера в неделя 150.